Видеото е заснето на Acer Predator, любезно предоставен от DesktopBG. Линк в описанието. Хо-хо-хо! Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от Зомби. Leave the Führer Bunker. Добре, дошли в следващия епизод от Zombie Army Trilogy. Последния път намерихме втората част от тази реликва, която трябва да съберем цялата селеничка. И последната част се намира в някакъв... забравих, казах го в началото. Мисля, че в кораб нещо такова. Забравих. Но... О, тук трябва да се бием за живота си. Не, то това е играта, де. Аха. Ама... Чакайте сега. Трябва ли да... Добре. Аз съм против насилието, но що се налага... Аре, бе. Не, се раждай. Не мога да мина оттам. Това... Зеленото... Ооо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 
Браве, браве! Много си добър на тази видеоигра. 30 секунди от епизода и съм мъртъв, окей. Ноп, не да откача. Това дето откача не ми харесва. Така, нека прави от начало и този път да не бъдем тапанари. Тей. Как се появяват грозните му зомбита. Ох, риб глава. Риб глава. Тоя път няма да стане номера. На. Тей. Пак трябва да ска... Ама че е работа. Пак трябва да скача на бой. Като кучета са. Искам амуниции. Дай ми амуниции. Това стана във въздух. Орем. Спокойно бе. Няма нужда от... О, ес патрони. И бомби. Аз обичам патрони и бомби. Слушай, как се изкривил. На. Как така ги убивам по някакъв път в тялото с два куршума, иначе пък ми умират цяло... Добре. Objective complete! Не objective. Clear the running courtyard. Вау. Какви са тия експлозии? Какво става, бе? Пак има съживяващи. Тия, които са... Точно ще ми избухне в лицето! Ух, пробих мозъка. Бягай! Добре, не беше толкова зле. Пак има такива съживяващи. Майко, мила. Zero to 100 real quick. Защо съм с shotgun, by the way? Нали бях с друго оръжие? Оле, майко, мила. Тихо! Упс. Може ли да крещите по-тихо? На. Аз си хода. Чао! Не, тия не ги ретай, тия болят като ги реташ. Окей. Дано няма още тия, дето ги съживяват само. Тие са на един куршум. На. Няма патрони в това.
Уфа! Бягай! Хил ми! Аре, хил нима, бе! Стига, бе! Уф! Бягай! Трябва да убият то смутане. Ето. Аха. Аха. Но. Не е забавно. Спри. Да бъдеш жив. Просто умри. Изрод гаден. Ай-ай-ай-ха-ха-ха. Не. Бъди жив, бъди жив. Бъди жив. Просто бъди жив. О-о. Това е много загуба на крушуми. Е, ли, с един крушум колко мога да... Добре, няколко. Много загуба на крушуми, така, но... Какво се прави? Спри да раждаш изроди, бе! Мхм. Фак. Уф. Не знам как трябва да го убия. Паче не става. Ох, как ме дразниш. Най-накрая. Ох. Бягай. Ред ми крушуми. Добре, се тая. Просто бягай. Те ще забравят. Уй! Ноп. Ноп. Хе-хе. Затваряй вратата. Вижте ги, бе. Крушуми? Бомби? Пиратки? Нищо интересно. Здрасти. Воу. Спри, бе. Аз не мога да мина от тука. А, мога. Имам чувство, че няма да ми стигнат крушумите. А-о. Точно ти ли, бе? А, така. Бум! Шакалак! А, това е сейф рум. Което значи, че на тия от тайки мога да изсипа. Ете, стабилно. Тей. Да си знаеш. Да презаредим сега. А? Is the only way out. This is worse than the blitz. What is happening here? What is happening here? Така, това какво е? Няма ли крушуми за това? Това е някакво ново оръжие, те ще го пробваме. Добре. Шотгане, на. Имам бомби, пиратки, гранати. Let's go! Hello? I'm Dimitri. Who are you? Ти си мъртъв. Това е, който си ти. Я мога да се видя? Около зето се къпеме, където се къпеме. Не знам къде хора. Така ли, знам да е, ама искам да видя. Добре, ще видим какво има тука. Ноп. Това ма е загуба на време. Да. А-оу. Изглежда като загуба на време да се махаш тази лопата. Тей, махаме се. По-бързо. Спри да крещиш. Упс, насам. И навън. А. What? То тука не е навън, бе. Добре, явно значи сме нагоре.
Про... Аре бе! Какъв е то? Хакер. Е, така се прави. Раш! Раш мидле! От някъде трябва да скоча... От тук! И... И... О, танкче! Упси! Рип танк! Оу! Воу! Ти да видиш! Какво съм можел да правя? Окей! Това? Може ли да? Бум-бум? Не. Така, я да видим сега. Trigger the bomb? Оу. Направих нещо. Хода... Оре. Хода until the bomb explodes. Добре, ама аз съм... Плашещо близо до този бомб. И не ми се иска да съм... Дида! Уи... Дай да си ходим малко. Това може ли да гърми? Ооо... Може и още как. Да си ходим, докато... Къбложне бомбата. Но имам лошо чувствие, че ще къбложне чак след като избия всички изроди. Я да не ми се раждаш. Майко, колко са много! Без паника! Всичко е под контрол! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Аре... Без паника! Аз съм професионалист. Ауч! Някой има цели с нещо по главата! Бягай! Ауч! Те са големи диваци, бе! Налагат ме с брадви... лопати... Аааа! Ауч! Ето ако направим едно от тези, нали да си улесним живота малко? Оу. Усещам, че някой идва. Мдап. Да-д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 а! Яха! Честита нова година! Мръсно животно! Айде, тази бомба, колко време ни трябва да гръмне? А, не. Не, без такива. Уу. Емти. What? Нещо направих. Какво направих? Ай, няма патрони. Чакайте. Да ви... Сложа се една пиратка. Мерси. Мерси. Умри. Ти са тия нерви, бе. Ти не си нерви, бе. Изчезвай. Не че ставам до сърна, ама сериозно, тая бомба днеска решила ли да гърми? Гърби, бе! Нямам като шум и за новото оръжие. Тъжно. Стават много. Та, дразна нещо, аре бе! Ауч!
Прави го на решетки. Свърши какво решу ми, всичко свърши. Ух. Комбо. Аре бе брат, колко бе? Дай круша ми. Ако след тоя нищо не стане. Добре. Време е май за Иляху. Ое. Ое. Кой стреля? Та там бе. Изписа. Оф, не изписа. Какво изписа? Я да видим тук какво взриви това. По-интересното. О, тук има нещо. Като видя нещо лъско и се разсевам. О, бомби. Не, не искам шотгън. Така, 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 така. Какво взриви ти? Нещо особено. А, дупка. Добре, чекпоинт. Хамуницийки. О, тук ще е последната част, нали? Clear the urban tunnel. Urban tunnel. Това ще е грозно. Определено. Деп. Това ще е грозно. Нямам намерение да се занимавам с вас. Така че, ауч. Бай бай. На. Я малко и на вас. Хам така. Мерси. Бай-бай. А, не беше толкова трудно. Get to the safe room. Това го знам как става. А от тя някъде там. Мислех, че е тука. Със сигурност не е тук. Интересно. Мислях, че трябва хора на някакъв кей, а то къде се оказа, че отивам. Аре бе, чиба от мене. Отвори се! Не иска се отваря. Защо не ми позволяваш да си... What? Какво е това зомби, бе? Си Майкъл Джексон, бе. Ауч. Пи-пиу! Това е даже яко, само да имаше малко повече патрони. Супер бързо свършват. Сериозен ли си? Добре, не ги отдраска. Чипа. Отвори вратата! Отвори вратата, бе. Да, вие не сте забавни. Нито пък сте интересни. Йей! Мога да си вляза. It must be protecting something important. But what? Какво ли? Пикъп. На. На, това не ми харесва. О, има 80 патрона обаче. О. Добре. Ще го пробваме.
Що пак не? Продължаваме. Open the access gate. Добре. Добре. Нещо ми капе по глава. Ил. Бля, бля. И как да отворя тая врата? А, горе. О, ти ми харесваш. Си сам отвори се. Упси. Survive the assault. Бре. А, не, не, стойте си там. Ой, то сега при мен нещо да е. Его, знаех си. Добре, това е потенциално много лоша идея. Както изведнъж всичко приключи толкова. Ауч! А, кво? Тръсти! Аз си хода. Добре, тук умирам. Това е моето място, където аз умирам. Или пак не? Йоло! Там-тарарам, там-тарарам, там-там. Аз оцелявам асолта. Спри да идваш при мене, бе. Ис. Пиу-пиу! Таковата... Уа, колко са много! Там-тарарам, там-тарарам, там-там. Ох, пак е ти, бе, грозник. Та-та-ра-рам, та-та-ра-рам, там-там. Бам! Умирай. Спори да бъдеш... Ох, това му пръснах тиквата. Не, бълвай изроди. Спори да бълваш изроди, бе, изрод. Вау! О, стига, бе! Прекалено много ми хареса да пръскам тиквата. Фак. Оре. Време е за втори рунд, поне вече знам какво да правим. Даун са не види! Прекалено много ми хареса да му сипвам на тоя грозник, дето пали само и стана малко, малък фал. Няма значение. Тей. Сега. Сезам, отвори се. И докато можем... Това сега няма да го заривявам. Тей. Какво буташ, бе? Оф, то си два. Грозника е два. Тарарарарарара. Бягай. Бягай! Ауч. Ауч, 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 ауч. Това не беше предвидено. Но, живей, бъди жив, не спирай да бъде жив, умри. Бягай, не гърми. Жив сам, почти. Спри, бягай. Сега, добре, сега. Нещо направих. Едно. Ей, това беше две. What? Защо ми дава дик кам? Не искам дик кам. Това е отвратително. Това пиштак обаче е по-силен от предишне. Ауч.
доста по-силен от предишния. Бреве, това не е честно да му правя по толкова малко демидж. О! Е, сега ти пръснах тиквата. Вау! Минам през него, нищо не му направи и уби той другия. Вау, добре. GG игра. G freaking G. Е, какво ще кажеш за малко пиратки, а? Вау, това защо гръмнете? Yes! Ра-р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 а. Head off to the maintenance shed. Head for... Грузник. Maintenance shed. Където и да е това. Ана сам. Окей. Окей. Имам 3 бомби. Което винаги е хубаво. Вие не сте хубави обаче. Ауч! Не, честно. Майко, колко много идват. Аре бе, умри на една кръвна. Ай, ще ти кажа. И няма патрон. О-о-о. Това може би е биг мистак е. Втория път като умрях, забравих да презареда май патроните. На-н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 а. Мери по крушуми. И пистолета няма. Ауч. Последни 7. Добре, те ми крушу ми. Крушу ми. Моля. I beg. Аре бе. Оле-ле. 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 Зомбет. Аз съм тука долу сега. Защо съм? Добре. Добре, официално. Абе. Ей, грузник. Пак съм тук долу. Мерси. Минавам. Моля, моля. Трябват ми крушуми. Здрасти. Бягай. Ауч. Добре. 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 Няма проблем. Е, всичко е изпърцане. Ако не спре да ме стреляш противно същество такова. Аз само ще намина насам и натам. О, тия с два крушима парат. Това е яко. Спри да ме стреляш, бе. Бегай. Рип. Yes. Досаден си. Насам ли съм? Ноп, не насам. Рип. Как ме хваща толкова далеч, бе? Шмаляк. Ти. Сега ти, ауч. Сега ти. Мхм.
Спрете да идвате. Добре, добре. Благодаря, че гледахте този епизод. Ще се видим следващия. Чао.